Ивка пита. Ивка пита. Ивка пита. Страхотна обстановка. Уникална атмосфера. Уникално осветление. Но я да видим какво е да си клиент в стол. Скъпи бебета, сега ще ви запозная с интериорния консултант Мила. Мила, здравей, много ми е приятно. Благодаря ти, че така ни прие. Искам да те попитам какво получава един клиент, който за първи път е в стол. Всеки клиент, който влиза в стол, получава персонално отношение от някой от нашите интериорни консултанти. Много хубаво, значи няма да се лутам сама поне 3 часа. О, не, в никакъв случай. Кажем, че за първи път в живота ми съм си харесала нещо сама. И след това какво правим? След това изготвяме специална селекция с подбрани предложения, специално за вас. Знаеш, и много пъти съм имала проблем с представянето на крайната визуализация. Сигурно съм, че и нашите зрители ще имат. Какво можем да направим по въпроса? Ела, сега ще ти покажа. Хайде, добре. Идвам. Мила, къде ме доведе? На мястото, където презентираме проектите на нашите клиенти. Нашите архитекти и дизайнери изготвят план, разпределение и 3D визуализация за всеки проект. Значи няма да има изненади. Не, всичко е разпределено, преценено, измерено и визуализирано преди това. Добре, Мила. Вече съм избрала. Видяла съм всичко. След това какво правя? Нашия екип доставя до адрес и получаваш безупречен монтаж. Ето това е най-хубавото. Накрая. Това беше всичко от мен и от включването ми тук в стол. Искам само да кажа за финал, че тук идваш с идея и се прибираш с дом. До нови срещи!